често мендри левци. Много често Мария е в Гърция, там изкарва летните ваканции в нейната друга родина. Обича да се гмурка, да носи миди и рапани. Тя пее много гръцки песни, има усет към тях. Мария, ще ни кажеш ли коя е любимата ти гръцка песен? Една от любимите ми гръцки песните, разбира се, са много, но днес ще изпълня Позбориш. Какво означава това на български? Това означава как можеш. Добре. Сега още повече да влезем в атмосферата на гръцкото. Представи своята песен на гръцки. Его симера и оле саст, а попсе, катра годишо, Позбориш. Oh,